Това са Dispensera Communications, рекламната агенция, която ще отговори на вашите високи изисквания. Ние ще изградим вашия политически имидж. Благодарение на Dispensera Communications, аз си създадох имидж на уравновесен и благонадежден европейски политик. Ние ще лобираме за вас и вашата кауза пред институциите. Няма причини да се притеснявам за мястото си като еврокомисар, защото Dispensera Communications вече лобира за мен пред Европейския парламент. Ние ще направим печатна реклама, която да гарантира успеха ви.